Здравейте и добре дошли в Гараж 17. Аз съм Марио, а днес ще ви представим 992 GT3. Проектът, по който ще работим върху двете GT3 днес, е инсталирането на изпускателна система от Super Sprint. Ще ви разкажа повече за тези автомобили и за нашите проекти в нашия офис. Айде нагоре! Избрахме Super Sprint, защото са италиански производител на спортни изпускателни системи, базиран в Италия. Все още производството им е местно. Продуктите им се правят ръчно, съобразно най-високите стандарти за качество. Тази година фирмата навършва своята 70 годишнина. Специални предложения ще има през цялата година. За да не изпуснете нещо, абонирайте се за канала и ни последите във Facebook и Instagram. Линк може да намерите долу в описанието. Изпускателните системи, които избрахме за двете поршета днес, са така наречената Street версия, която от Super Sprint предлагат, което какво означава? Изпускателните системи са с вградени катализатори, 100-клеткови катализатори, без GPF-и. Заради премахването на GPF-ите или OPF-и на поршетата ще се наложи да се намесим софтуерно. Преспокойно минаваме годишен технически преглед и покриваме еконормите на Евросъюза. Колата е легална да се кара по пътищата, но имаме една печалба от 40 конски сили и 80 Нм. Тук високата цена на Super Sprint не е просто за лъскави тръби и красиви заварки. Тук всъщност плащаме за инженерната мисъл, която Super Sprint са вложили, за това автомобил да диша много по-лесно. Знаете, че при атмосферните двигатели това е изключително важно. От Super Sprint са се постарали колекторите да са равни за по-равномерно изпускване на газовете и изключително прецизен airflow. И не забравяйте, това е само началото. Очаквайте още много видеа и много тунинг по проект GT3. След като колата вече ни е на крика, започваме с демонтажа на джантите. Разглобяването на подкалници и на кората под мотора. Демонтираме ламбда сондите и OPF сензорите. След което минаваме отдолу и започваме да разкачаме задната част на генерацията или така нареченото крайно гърне. След което се захващаме с демонтажа на колекторите. Колекторите тук са заедно с тялото на катализатора. Претегляме старата генерация, за да видим разликата с новата. Хайде да видим какво са ни докарали от Super Sprint. Ето ни го крайното гърне. Материала на Super Sprint генерацията е така наречената 304 нераждаема стомана. Ето тук виждате клапите и разбира се новите 100-клеткови катализатори, които сега са отделно от самите колектори. Тук може да видите целият комплект, който от Super Sprint ни изпращат, като са се постарали да имаме абсолютно всичко нужно като нови скоби, гарнитурки, уплътнения, за да нямаме проблеми с монтажа на новата генерация. След което колегата инженер ще се намеси софтуерно, за целта ще трябва да демонтира компютъра на автомобила, който се намира малко над двигателя. Процедурата е изключително лесна и елементарна и нещата се случват наистина за минути. Вече претеглихме новата генерация. Имаме понижение от 1 кг. Намаляването на теглото не е водещата цел, заради която правим тази операция, но е един страхотен бонус, защото килограм по-малко е килограм по-бързо. С новата генерация получаваме 40 конски сили и 80 Нм. След като колегата е готов, захващаме се с монтажа на новата генерация. За целта слагаме първо колекторите, после крайното гърне и започваме леко, бавно и прецизно да притягаме всички видове скоби, уплътнения, гарнитурки. Слагаме малко керамична грес при монтажа обратно на ламбда сондите, за да си нямаме проблеми с разбити.
Стегнали сме гарнитурките и уплътненията по торк спецификации. Слагаме обратно кората, за да видим дали гарнето се намира там, където искаме да бъде. Сега предстои най-приятната част. За по-добро преживяване препоръчваме слушалки. Звука преди и след. Звукът със Супер Спринт е малко по-шумен, но доста по-плътен. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Сега се заемаме с червеното Порше. Тук процедурата е абсолютно същата, което е излишно да ви го показваме. Аз се залавям за работа, а колегите отиват на тест драйв с зелената. За да чуете най-добре музиката от новата генерация, сложете слушалки. Звука преди и след. Излизаме да въртнем по едно кръгче на двете поршета, за да стоплиме генерациите и да може всяка гарнитура и уплътнение да си дойдат на място. След което ще вкараме колите обратно, вече прегледани финално, и даваме на собствениците да им се наслаждават както в града, така и на пистата. Ако това видео ви е харесало, оставете ни коментар, абонирайте се за канала и последвайте Garage 17 в Instagram и Facebook.